Здравейте всички, които я гледат, аз съм Клянус и вижте тая странна постройка. Това е хазито Пигмен, но по принцип е хази, защото го мързеше да си аз мени сам просто. Както си ходихме, просто това изникна пред нас. Да бе, и наистина не сме го правили ние, ама няма нищо в честовете. Да не е бил Сашко или някой друг бе. Не, Сашко не е влизал в сервера, чека да го видя дали е на скайпито. Няма го, той ще е на скайпа, иначе няма го на скайпито. Няма бе. Бах ти, това е невъзможно. Да бе. Той си е на село, Добре. Ма това е интересно бе, брат. Той на село няма. О, чакай малко, тук намерих някакво дърво, дето е до нещо. Какво е това, бе? Това откъде взимат тя? И аз се чуда, бе. Това е тъй от никъде. Как си вървим, викаме, че е село. Зарадохме се, че. Вай. Излей да стъга по теб. Може да ми върниш нещата само? Да. Хвърлям ти ги като най-големия шарлатанин. Аз ще се взема. Давай, върни ми. Това откъде си е взел? И аз се чуда, бе, да не го е правил брат ти или някой. Не, той брат ми не е влизал в сервера. Място се чуда, брат. И, приятели, искахме само да ви покажем това чудо и това. Обяснете ми, моля ви се, какво е това. И там има едно. Чакай го, не е ли от Herobrine мода? Да бе, може от Herobrine, ама не вярвам. Той по принцип ще сложи злато и диаманти в това. Значи няма от Herobrine. Няма, някой друг е, ама кой е влезнал. И това беше чудото, което искахме да ви покажем. И честно, чао. Не го прави.